В началото на II век преди Христа Балканският полуостров станал обект на военната експанзия на Римската република, която след победата си над Картаген се наложила като основна политическа сила в Средиземноморието. Земите край Дунава били покорени след голям поход на римския пълководец Марк Лициний Крас в периода 29-27 година преди Христа, в началото на самостоятелното управление на първия римски император Октавиан Август, когато републиката става империя. Вероятно в 15-та година след Христа завладените крайдунавски земи били официално оформени в римска провинция, която получила името Мизия. Първото голямо тракийско държавно обединение Одриското царство, създадено от Терес I в началото на 5 век преди Христа, просъществувало до 45-та година след Христа, когато император Клавдий го анексирал и създал от територията му римската провинция Тракия. В първото десетилетие на II век римският император Траян водил нови тежки войни в Дакия, която се намирала в Карпатските планини, в днешна Румъния. През 107 година след Христа цяла Дакия е присъединена към Рим и е обявена за римска провинция. Новопристигналите римляни започнали бързо да изграждат нови градски центрове около лагерите на отбилите военна служба легиони. Населението в тези градове се формирало от разнородни елементи. От представители на старата тракийска аристокрация, която запазила отчасти своите социални привилегии, от ветерани от римската армия и преселници от елинизирания изток. Един от тези градове е Никополис ад Нестум, град на победата на река Места. Римският император Траян, признат за един от най-успешните римски владетели както от своите съвременници, така и от историците, решава да построи град Никополис ад Нестум в чест на победното си шествие в тези земи. Разположен на около 7,5 км югоизточно от град Гоце Делчев, той е един от трите града на Балканския полуостров, основани от император Траян в 106 година след победата му над даките. Разкритите при археологически разкопки внушителни останки от крепостни стени, достигащи на места до 6-7 метра височина, руини от крепостни кули, жилище и обществена постройка баня и сега се виждат край днешното село Гърмен, където се намира античния град. Никополис ад Нестум е един от най-значителните градове през римската и през ранно-византийската епоха. Той е средище на пътя, свързващ Егейския бряг и централния път Вия Егнация през Родопите с Тракийската низина и единствената стратегическа връзка на долината на река Места с течението на река Марица и вътрешността на полуострова. От създаването си през II век до VI век градът се развива много успешно в стопанско и в културно отношение. За известен период има дори собствена монетарница, в която се че собствени монети. Издавани са монети от времето на император Комод до управлението на император Гета. Организиран от типа на малоазийските аграрни градове, Никополис ад Нестум е ограден от всички страни с високи крепостни стени. Укрепителната система, такава каквато я виждаме сега, е изградена в IV век. Проучени са изцяло южната крепостна стена с обща дължина около 200 метра и портата, защитена от две почти квадратни кули, пред широко отворената полукръгла екседра. На южната крепостна стена са разкрити още 4 кръгли кули. Разкрита е голяма част от източната и западната крепостна стена, една U-образна кула на западната стена и една правоъгълна кула при чуката на трасето на източната крепостна стена. Разстоянието между кулите варира от 45 до 100 метра. Градежът е от речни камъни, споени с бял хоросан, примесен с едри късчета чукана тухла. В централната южна част на късноантичния Никополис ад Нестум е разкрита банска постройка,
или така наречените терми. Баните имат характерната за епохата планова схема. Аподитериум, т.е. съблекалне, фригидариум, студен басейн, калдариум, горещ басейн и добре изградена отоплителна инсталация хипокауст. Пред главната източна фасада е изградено предверие, а в северната част на сградата 3 магазина и обществена тоалетна, наречена латрина. Най-ранните материали, открити в банята, се отнасят към края на 3 и началото на 4 век, към което време може да се датира и построяването на термите. Баните продължават съществуването си до 70-те години на 6 век, когато са напълно разрушени, а по-късно върху тях са изградени пещи за изпичане на керамика. В югоизточната част на укрепената територия на Никополис ад Нестум, непосредствено до крепостната стена, е проучена част от богато перистилно жилище. Разкрити са само части от помещенията, южно и източно от двора. Колоните, изграждащи перистила, са вторично употребени от по-ранни сгради и допълнително приспособени за портика на жилището. Сградата е по-ранна от крепостната стена и се датира преди 4 век. Загива при пожар, при който са унищожени и повечето постройки на града. Една колективна находка от късно антични фолиси, т.е. бронзови монети и съответните им подразделения, датира пожара в края на 70-те години на 6 век. Най-късните монети, носещи образите на император Юстин II и съпругата му София, се отнасят към 577-578 година, а гибелта на града може да се свърже с славянския поход към Беломорието от 578 година. Ако човек се вгледа по-внимателно в подовата настилка от плочи, ще открие един отпечатък на човешки крак, направен преди векове. Другият любопитен факт е, че по продължението на крепостната стена могат да се забележат орехови дървета, които са избрали тази почва заради хоросана в стените на Никополис ад Нестум. Тези дървета очертават все още неразкритата крепостна стена. Интересен паметник на късноантичната каменна пластика представлява намерената в фрагментарно състояние олтарна маса. В експозицията на Историческия музей в град Гоце Делчев са достигнали 7 фрагмента от откритите 8 от масата. Масата представлява плитък диск с кръгла форма и диаметър 1 метър и 15 см. По периферията на дъното обикаля бордюр с майсторски изработена релефна украса. Релефите върху рамката представляват композиция от 4 сцени, 3 ловни и една с фантастични морски животни, които са разделени от 4 човешки глави, 2 мъжки и 2 женски. Открити са още фрагменти от оброчен релеф на тракийския конник, статуйка на Хермес, старохристиянска надгробна плоча, стъклени, бронзови и керамични съдове, златен пръстен и други. Животът над останките на Никополис ад Нестум окончателно прекъсва в края на 14 век. През османската епоха върху част от територията на Никополис ад Нестум е изграден турски чифлик. Днес на мястото, където е кипял животът в Никополис ад Нестум, се намира китното селце Гърмен. Село Гърмен е сгушено в Родопите. Най-близкият град е Гоце Делчев, на около 7,5 км в североизточна посока. Идеята днес да се видят такива обширни части от един толкова стар град, какъвто е Никополис ад Нестум, е повече от примамлива. Възможността да се докоснем до мястото, където са се борили римляни и траки, където е разцъфтявал римския град Никополис ад Нестум и където са живели византийци, дава уникална възможност за съпреживяване на историята, за запознаване с бита на нашите предци, живели по тези земи.
Нека към тази възможност да прибавим и факта, че днешното село Гърмен, където е разположено археологическото богатство, е в непосредствена близост до други два интересни за посещение обекта – Ковачевица и Лещен. Село Ковачевица е исторически и архитектурен резерват, където може да се усети духа на българския бит още от преди Възраждането. Интересен е и факта, че поради автентичността на мястото, в него са заснети едни от най-известните български филми, чието сюжети разказват за историята на България от преди освобождението от османско владичество. Екоселище Лещен е сред най-привлекателните места за селски туризъм в България. Чистият въздух, изключително красивата природа и гостоприемните местни хора са само едни от предимствата на мястото. Спокойно може да се каже, че в този район се оформя едно неповторимо място за културен, исторически, еко и селски туризъм в България. При това, предлагащо възможността човек да се докосне до руините на град, създаден преди повече от 18 века от римския император Траян.